Здравейте, хора! Здравейте! Аз съм Бобката. Аз съм Митко. Днес ще снимаме видео как пранкваме един наш приятел. Ще ходим до неговия приятел, защото той е сега на гости. Ще ходим до тях. Ще му откраднем колелото. Ако се чудите, отидете в търсачката, напишете Пукане на шишета част първа и като видите този канал, вътре пише Пранкваме Денислав. И сега ще му направим отмъщение. Да, наистина, брат. Значи, Две части е направил. Така че и ние две ще мисля, направим. че видеото е изтрито, но не съм сигурен. Проверете. Не е стрито. Не е стрито. Проверете, добре. Сега тръгваме, ще се видим там. Ба! Така, хора, сега сме тук почти в неговата къща. Да, с колела сме. Ей, там ги оставихме. За да може после да вземем колелото, ще го вземем в ръка и ще карам с него. Той е много лесно за това. Ето е къщата с аудито. Трябва да видим дали първо е включено, за да може да влезе, да взем колелото. Има един проблем. Майката на Пацо е вътре. Нищо. Така, хора. Трябва да сме тихи. Бавно. Ей, там е колелото. Отключено ли? Вижда ли отключено? Баща му тук ли? Не знам. Мисля, че не. Ще чакам малко. Ама проблема е, че те имат камера. Коста? Добре, ти влиза, ние следваме. Сега ще дойдем, само тук да свършим една работа, че ще снимаме един влог. Аре, влизай. Затвори. Бързо. Ева. Хора, взехме на колелото. Давай газ! Идвате ли? Идвате ли? Сега, хора, ще се видим на парк. Така, хора, успяхме и стигнахме до нашата дестинация и взехме и пранкнахме нашия приятел Гушето Мартин. Ето му тъпото малко колелце, брат. Как се... На него колелото му как не се е щупил до сега не знам. Нали? Ето, братле, ето. Това е на Митко, брадовчет ми. Чак, моето не е, а е на баща. Това е моето. Моето е по-голямо. Това е на баща ми сега, дето. Майко, брат. Това е инсейн. Той хора, чуйте. Той е 1 метър висок, 5 метра широк. Добре, абонирайте се, лайкинете, И очаквайте част втора. последвайте. В TikTok Митко 2012-15. Гуд. Абонирайте се, лайкнете, последвайте го. До скоро!